Добър вечер. Започват новините във вторник на 11 юни. Вижте темите от деня в началото. Бедствие в Стражица преливат два язовира. Дъждовете продължават и през следващите дни. Премиерът отново тръгна на инспекции, този път с влак, и смекчи тона към президента. Медицински сестри от Стара Загора излязоха на протест, искат по-високи заплати и по-добри условия на труд. Бедствено положение и в Стражица. Двата язовира в общината са прелели, няма пострадали хора, но водната стихия е наводнила училището в село Камен. Тежка остава ситуацията и в Стрелча, там втори ден е в сила бедствено положение, а града е без водоподаване. Новините за обстановката навън обобщава Кристиян Гаров от Министерството на околната среда и водите. Тревожно остава обстановката в някои части на страната след поредната порция дъжд, изляла се през последното денонощие. Два язовира във Велико Търновско преляха, но сега с повече актуална информация за ситуацията в страната ще разговаряме с директора на дирекция управление на водите към Екоминистерството, госпожа Иляна Тодорова. Здравейте! Два язовира преляха. Каква е ситуацията към този час? Здравейте! По отношение на прелялите язовири искам да споделя на първо място, че те не са от комплексните и значими язовири, които се наблюдават от страна на Министерство на околната среда и водите. Язовирите, които се наблюдават от нас, са в добро техническо експлоатационно състояние, имат свободни ретензионни обеми. Към момента тяхното запълване е на 69,1%. Се очакват ли евакуации евентуално на хора в различни райони на страната след поредните порои? Нямаме такава информация. Това, което последно имаме като информация и от басейновите дирекции, тъй като те продължават да представят информация, е, че нивата на реките в три от басейновите дирекции, Източно-Беломорски район, Западно-Беломорски район и Черноморски район, се понижават. Единствено повишаване имаме на нивата в Дунавския басейнов район, но... Нивото на река Дунав се продължава край Руси да се покачва. Каква е актуалната ситуация там? По последни данни, река Дунав в участъка между Ново село и Оряхово се понижава. За това участие бедствено положение е обявено в община Стражица. Два язовира там преляха за часове след снощните валежи. Там се сипаха над 100 литра на квадратен метър. Ето и подробностите. Язовирната стена на водоема край село Нова Върбовка се скъса заради проливните дъждове от последните дни. В района за 3 часа са паднали валежи от около 120 литра на квадратен метър. Водната стихия е наводнила няколко къщи, както и училището в село Камен. Моментално е започнало отводняване. Оказва се, че в 4 къщи има наводнени мази. Беше им предложено да се отводняват през нощта, но само един от стопаните се съгласи, защото се притесняват за каменните основи на къщите, да не поднесат от рязкото отводняване. Ситуацията е под контрол. Ситуацията е овладяна, създадена е нужната организация. Някъде към 1 часа ми се обадиха, започва да прелива, при което почва да изнася, той е земно насипна и изяжда, образно казано, стената додолу и водното количество, което е в язовира, се оттича по поречието надолу на дерето. В района има и друг язовир, Чешмедере, който е с 40 000 кубични метра зареден обем и също се оказва проблемен. Искам да ви кажа, че е създадена много добра организация. Много добра организация. Както в лицето на местната власт, така в лицето на пожарната и на първо място в лицето на областната управител. Областния управител в лицето на държавата. Комисия от областната дирекция земеделие ще посети село Нова Върбовка, за да провери и оцени щетите по земеделските земи и частните стопанства. Продължава и сериозна да бъде ситуацията в Стрелча. От вчера градът е без питейна вода. Обявено е и бедствено положение. Единственият водопровод в района е затлачен с тиня и кал. Затова вече се осигуряват и водоноски за вода за питейни и битови нужди. Вижте подробностите. Огромното количество вода е причинило сериозни поражения върху ВИК съоръженията в общината. Частично са разрушени подпорните стени на единствения водопровод, захранващ града и пречиствателната станция. Една тръба Фи 200 като размер, интернитова, канцерогенна
и опасна за здравето на хората. Не е подменяна дори и метър от нея в рамките на 72 години. Затова с обявяването на бедствено положение сме пуснали едно писмо за незабавно финансиране, за да може да реагираме по възможно най-бързия начин. Иначе сме пред угрозата да залееме града с епидемия, да няма абсолютно никаква вода. На места тръбите са изцяло разрушени, а на други са запушени стени и кал. Това е причината за цялостното спиране на водата в Стрелча, но на този етап жителите на Средногорския град проявяват разбиране. Два дена нямаше, един ден имаше и сега пак няма. Сега няма и в момента. Как се оправяте без вода? Не ли знаеш? Неволя, па се оправим. Няма вода, се оправят момчета. Минералната, нали имаме? С минерална? Оттам, да. И си купуваме за пиене. Да, има минерална вода, има кладенчета. Навсякъде се случват такива. Ще се справите. Еми, как няма да се справим? Се справим. Прогнозите на експертите в общината са бедственото положение да остане в сила и след 17 юни, когато се надяват водопреносната мрежа да заработи нормално. Лошото време създаде и проблеми в районите на Централна и Източна България, където паднаха най-големи количества дъжд. Продължава 24-часовия мониторинг на язовирите в страната от страна на експертите в Екоминистерството. Кристиан Гаров за обстановката навън. Подробности за времето, което ни очаква до края на седмицата, ще видите в прогнозата след емисията. Другите теми в днешния вторник. Държавната агенция за закрила на детето се самосезира за медийното отразяване на ареста на 16-годишното момче от Пловдив. От агенцията напомнят, че при оповестяването на прояви с деца не трябва да се посочват лични данни за тях. Институцията проверява и информационна агенция отразила именно случая с 16-годишното момче. За възможността да има нарушения на закона при отразяването на темата са уведомени и дирекция Социално подпомагане Пловдив и областната дирекция на МВР в града. Разпоредено е да бъдат предприети необходимите действия за подкрепа на непълнолетния и неговото семейство. От Държавната агенция са изпратили писмо и до спецслужбите за борба с тероризма с искане да бъдат дадени насоки за реакция при следващи подобни казуси. Бившият шеф на Държавната агенция за българите в чужбина Петър Харалампиев излиза от ареста срещу парична гаранция от 100 000 лева. Това реши апелативния спецсъд. Магистратите прецениха, че трябва да се измени мярката му за неотклонение от задържане под стража към парична гаранция. След като я плати, Харалампиев ще бъде освободен. В края на октомври миналата година той беше арестуван след разследване на корупционна схема за незаконно издаване на удостоверение за българско гражданство, а при спецакцията в агенцията бяха задържани над 20 души. Обвиняемите обаче бяха редуцирани до 4-ма, а от тях само Харалампиев и секретаря на агенцията Красимир Томов бяха задържани под стража. В края на миналия месец спецсъда остави в ареста бившия шеф на Държавната агенция за българите в чужбина, след като той за пръв път поиска по-лека мярка за неотклонение. Гледате новините на 11 юни. До края какво изкара жителите на благоевградското село Илинденци на бунт? И още в новините. Огромна дупка се отвори на централна улица в София, спряха движението за неопределено време. Полицията взе книжките на 500 шофьори за седмица заради неплатени глоби. Премиерът смекчи тона към президента след серия от задочни престрелки. Бойко Борисов похвали Румен Радев за посещенията му в Санкт-Петербург и Любляна и заяви, че в последните дни управляващите виждат пълна подкрепа от държавния глава. Премиерът Бойко Борисов пристигна в пловдивското село Белозем със специален влак, с който пътува от Пазарджик през гара Тодор Каблешков и Пловдив. На перона на гарата той се срещна с местните жители, а от думите му стана ясно, че в последните дни е видял подкрепа от страна на държавния глава Румен Радев. На последните дни видях и пълна подкрепа на президента, всичко, което го правим. Той го промотира съответно в Словения и в Санкт-Петербург. Това са самите вие видяхте интерконектора с Гърция строиме, интерконектора с Турция видяхте строиме, магистралите строиме. Така че съжалявам, че върна закона за предварителното учреждение, защото всичко от това, което говоря, ако няма този закон, няма да бъде построено.
поне следващите 15-20 години. Но да речем, че някой го е продал там, аз не го намеря, защото в изказванията си и в Словения, и в Санкт-Петербург абсолютно подкрепили всичко направено и правите за правителството в момента. Премиерът коментира и че правителството продължава преговорите за максимално намаляване на цената на F-16. Има изискване, ако иска да членуваш НАТО, 2% от брутния вътрешен продукт трябва да отидат за въоръжение. Като искаш да членуваш в НАТО, трябва да имаш надеждна система за сигурност, съответно тези, които имаме с морета, съответно кораби, авиация или сухопътни сили. Така че купуваме и пазариме. Нищо не е приключено. Пазариме си. Това е точната дума. За максимално намаляване на цената на самолетите, за да имаме най-надеждната авиация. Защото когато имаш голям клас изтребители, тогава виждаш планове на НАТО. А преди да стигне до Белозем, премиера направи инспекция на полагането на нови релси по линията София Елин Пелин. Очаква се след реконструкцията влаковете да се движат по-бързо и времето за пътуване от столицата до Пловдив да се съкрати със 70 минути. Линията ще бъде и алтернатива за пътуващите над 3000 човека от Елин Пелин, Казичане, Искър и района, които ежедневно използват автомобилите си за предвижване към София. И още политика, макар че анализите за резултатите от евровота все още продължават, погледите вече са насочени към предстоящите местни избори. Софийската организация на БСП обяви, че е готова да подкрепи Мая Манолова. Йорданка Фандъкова пък за сега не коментира дали ще се кандидатира за трети мандат. Ще ви отговоря, когато, както казваше един политик, му дойде времето. Отделна ли сте от мандата си? От свършената работа? Рано е да коментирам това. Имам още много работа. Както виждате, полагаме огромни усилия всяка година, заедно с екипа, заедно с районните кметове. Изключително важна е ролята на районните кметове. Говорим за кампания. Искам отново да кажа на всички граждани на София, че там, където има активни и действащи районни кметове, аз съм готова да подкрепя и подкрепям всички без значение от коя политическа сила са, защото те са избрани от хората, както и аз. Много ви моля сега. Със сигурност няма да се кандидатирам за кмет на Стара Загора. Нали? Нищо, че съм пред болницата в Стара Загора. Не, нито мястото, нито темата. Беше за мен подкрепа евентуално. Не, много ви моля. Всеки има право да си подкрепя, да си издига, да си номинира. Аз съм в Стара Загора, за да подкрепя медицинските специалисти. Жителите на Благоевградското село и Линденци готвят блокада на общината в Струмяни заради високата цена на водата в района. Хората вече от 6 месеца не са плащали сметките си за вода заради увеличените тарифи. А днес гневът им се пренася на територията на Струмяни. Кореспондентите ни разказват. Според протестиращите, кметът на Струмяни трябва да изпълни решенията на Общинския съвет от края на март за излизане от ВИК Благоевград и за създаване на местно водно дружество ВИК Стримон. Тая асоциация Благоевград е незаконна в община Струмяни. Нямат абсолютно нищо. Спрени са лицензите на ВИК Стримона, за да дойде Благоевград. Благоевград е незаконна асоциация. От ВИК Благоевград обясниха, че единственото законно дружество е съществуващото в момента и хората трябва да разберат това и да си плащат за услугата. От 1 януари до момента ние сме направили около 100 000 лева инвестиции. Сме инвестирали в община Струмяни на територията на цялата община. Тя има ли да представя за какво да речи? Какви са тия 100 000 лева? Ако 100 000 лева са 5 бодисени стълбчета, които са на шахтите, оградени шахти, и те не са от нея, и тя е бодисала стълбчетата там, това ако е 100 000 лева, съжалявам много. Не знае да смята. Нямаме вода за поливка. Ами, с какво да си полиш? От чешмат? Ама, не сме стъчкували. Колкото толкова. Обаче са от 60, на лев и 60, с тенденция са да стане 3 лева до нова година. Нали? Това е... какво? Престъпление е направо. Протестиращите заплашиха, че ще продължат с недоволството си, ако исканията им не бъдат чути.
Пореден протест на специалистите по медицински грижи в Стара Загора. Исканията им са за по-високи заплати и по-добри условия на труд. Медиците настояват основното им възнаграждение да се равнява на две минимални заплати, а болниците да спрат практиката да се превръщат в търговски дружества. Протестиращите казват, че никой не е усетил нищо от отпуснатите от правителството 50 милиона лева за медицинските сестри. Искаме една единна стартова заплата за медицинска сестра в България. И това да бъде равно на две минимални заплати за страната. Омбудсманът Майя Манолова подкрепи исканията на медиците. Този протест не е само за заплатите на медицинските сестри. Това е протест, който е и за нас пациентите. Това е протест и за лекарите. Това е протест за цялата здравна система. Това, което те искат, са реформи в здравната система, които да са в полза на гражданите, на пациентите, на лекарите, на всички работещи. Абсолютно недопустим е и натискът, който продължават да се опитват ръководителите на лечебни заведения да оказват върху медицинските сестри да протестират. Питам аз, в кой век живеем? Нормално ли е в уж демократична България, 30 години след демократичните промени, да се питаме имат ли право медицинските сестри да протестират или нямат право? При това, забележете, това не са политически искания. Това са професионални искания. Медицинските специалисти обмислят нов национален протест през септември. Голяма авария блокира центъра на столицата. Спукан водопровод предизвика огромна дупка на улица Георги Раковски. Заради течна вода пътното платно пропадна и предизвика ремонт до сградата на Националната опера. Движението е спряно и все още не е ясно кога ще бъде възстановено. Пропадналият асфалт образува яма с диаметър около 1 метър. Участъкът от улица Раковски между улица Московска и булевард Дундуков е изцяло затворен за движение за спешен ремонт. Според експертите, на място първо трябва да бъде направена оценка на пораженията и след това да започне запълване на дупката. Снощи е открито леко пропадане на асфалта и наши служители са сигнализирали веднага, че трябва да бъдат предприети спешни действия за да се обследва за какво става дума. При обследването установяваме, че малкият канал, който минава в това трасе на Раковска, всъщност това е един канал 20 на 30, яйцевиден, е обрушен. Около 1 метър от него, неговото повърхност е разрушена и трябва да се пристъпи към незабавен ремонт на този участък. Асфалтовата настилка беше пропаднала малко, на база на което ние подадохме сигнал и колегите са разкрили този участък, изкъртили са голямата част от асфалтовата настилка и са установили, че има проблеми с канала. Кога се очаква да бъде отстранен проблема и да бъде запълнена дупката? В зависимост от това, което се констатира отдолу, общо взето в рамките на 1-3 дни. Заради ремонта е променен маршрутът на тролейбусите по линия 9, които временно ще се движат по булевард Васил Левски. Това не е първия път, в който се налага ремонт на улица Раковски в този участък. В края на миналата година отново авария на водопровода затрудни същия участък за няколко дни. Нова база за 37-ма детска градина Вълшебство в столичния квартал Павлово. Учебното заведение се похвали с ремонта за над 1 700 000 лева. Обновената градина ще зарадва 75 деца от септември. Само за тази година общо за район Витоша са предвидени 3 700 000 лева за обновяване на строителство. Изграждането на новата сграда на детската градина в квартал Павлово започва преди година. Престройката е на два етажа и всяка група ще е на отделен етаж от 200 квадратни метра площ. С разширението ще бъдат обособени нови помещения за три групи от по 25 деца и физкултурен салон. За да можем да направим това разширение тук, всъщност придадахме един общински терен, който беше предназначен за строителство, на който да се построи детска градина. Веднага след пускането в експлоатация на новата сграда, ремонтните дейности по старата сграда ще продължат. Предстои това лято да бъде ремонтиран и покрива на старата детска градина, а също така и да бъде подменена електрическата инсталация. Градината е санирана, старата сграда, така че когато се завърши,
да имаме един цялостен комплекс. Столичният кмет коментира и камерите за нарушители в бус лентите в София. Тя обясни, че устройствата са настроени така, че да различават автомобилите на градския транспорт и тези със специален статут от обикновените коли. След като камерите засекат нарушител, те препращат информацията към КАТ. Очакваме, разбира се, добрата координация и съдействието от КАТ Пътна полиция. Нашите екипи следят камерите, подготвят документацията, след това тя се изпраща на КАТ за налагане на санкции. Глобата за каране в бус лентата е 50 лева. През миналата година са санкционирани над 3100 водачи за шофиране в бус лента. От началото на 2019 година до момента са глобени близо 2000 души. Стотици провинения на пътя само за седмица. 500 шофьори са с отнети книжки заради неплатени фишове, а над 200 са дали положителни проби за алкохол и наркотици. Какво ще показва отчета от последната акция на КАТ, обобщава Пламен Петров. Операцията на Пътна полиция продължи близо седмица, като през това време, освен за наркотични вещества и алкохол, водачите на моторни превозни средства бяха проверявани и за абсолютно всичките видове, примерно гражданска отговорност, поставени на колани, светлинни елементи по колата. Тук е момента да кажем, че според статистиката една трета от основните причини за възникването на тежките пътно-транспортни произшествия не само у нас, но и в Европа е големият брой на жертви в управлението на моторни превозни средства след употреба на алкохол и наркотични вещества. Именно поради тази причина след декември месец през тази година за първи път се проведе и такава акция за проверка на алкохол и на наркотични вещества. Какво показва статистиката и какви бяха установените нарушения, вижте в следващото видео. Общо за тези 7 дни са проверени повече от 20 000 водачи на превозни средства, като в приблизително малко повече от 200 случая е установена употреба на алкохол от страна на тези водачи и около 50 са случаите, в които сме установили употреба на наркотични вещества. За сравнение, през последната такава операция, която е проведена декември месец миналата година, общия брой проверени превозни средства е около 19 000, като приблизително отново 200 са установените водачи след употреба на алкохол и около 40 случая на водачи употребили наркотици. Като допълнение бих могъл да ви предоставя информацията, че по време на последната операция са констатирани близо 300 случая, в които се управляват превозни средства без да има сключена задължителна застраховка гражданска отговорност. Съответно, около 500 са случаите, в които на водачи са отнети свидетелствата за управление, поради това, че не са заплатили наложените им глоби в срок. Имаме 9 случая, в които сме установили лица, които са обявени за издирване. И междувременно сме връчили около 3100 електронни фиша на водачи и приблизително 300 електронни фиша на пътниците в превозните средства. На нарушителите след тази акция ще бъдат наложени и строги санкции, които са определени от Закона за движение по пътищата. Това е, колеги, към вас. Информация на Пламен Петров. Новините във вторник продължават с международните теми. Серия от инциденти взеха жертви по света днес. Останете с нас. Шестима загинаха при пожар в психиатрична клиника в Украйна. Северна Корея разполага с над 300 места за публични екзекуции, обявиха неправителствени организации. Извадиха от водите на Дунав туристическото корабче, което потъна след като беше ударен от голям лайнер преди две седмици. Трагедията се случи до моста Маргит в Будапеща, пред сградата на парламента, а живота си загубиха 28 души. Днес при вдигането на кораба бяха извадени още тела на жертви. Само 7 души оцеляха по време на спасителната операция, която беше силно затруднена от проливния дъжд в унгарската столица. Капитана, който също е сред оцелелите, е задържан. Изповдигнати обвинения за безразсъдно управление на плавателния съд довело до множество жертви. Изваждането на кораба се оказа трудна и бавна операция, тъй като той е стар, на около 70 години, и е трудно да се прецени какви щети са били нанесени на конструкцията му при удара. Шестима души загинаха, други четирима са в болница след пожар в психиатрична клиника в украинския град Одеса. Огънят е избухнал късно с нощи в едноетажна сграда. Причините все още не са ясни. Други 9 човека са успели да избягат от пламъците невредими.
Украинският президент Володимир Зеленски заяви, че съжалява за ужасната трагедия и възложи на премиера Гройсман да създаде екип за разследване на инцидента. Подобни случаи не са рядкост в Украина и други страни от бившия Съветски съюз заради устарялата инфраструктура и лошите мерки за сигурност. Северна Корея разполага с над 320 места за извършване на публични екзекуции. Това твърди доклад на базирана в Южна Корея неправителствена организация, данните от които са събирани в продължение на 4 години. Нарядко деца са карани да наблюдават убийствата. Според доклад на южнокорейска неправителствена организация, по цялата територия на азиатската комунистическа държава са направени над 320 обекта за изпълнение на издадени смъртни присъди. Твърди се, че хората са убивани заради най-различни престъпления – от кражба на мед до гледане на вражеска телевизия. Случаите на антидържавна дейност или опит за бягство в Китай били по-редки. Масовите убийства са извършвани пред групи от поне 1000 души, включително деца. Най-малкият зрител бил едва на 7 години. Публичните екзекуции имат две основни цели. Първата е да се напомни на хората какви точно са държавните политики по определени въпроси и модел на поведение. Предимно обаче целта е всяването на страх сред обикновените хора за неща, които режимът няма да толерира. Като най-масовия начин за екзекутиране се смята разстрелът. Допреди 2005 година често хора са били публично бесени, но след това този метод станал по-малко популярен и вече почти не се използвал. Телата на убитите почти никога не се връщат на близките им, а местата, където се погребват, също рядко се разкриват. Сред жертвите на режима не липсват високопоставени личности. През 2013 година чичото на севернокорейския лидер Ким Чен Ун беше екзекутиран след обвинение в държавна измяна. Неправителствената организация базира заключенията си на направени стотици интервюта с севернокорейски граждани, успели да избягат от държавата си. Подобни данни обаче са изключително трудни за потвърждаване, отбелязва BBC. За финал нещо любопитно от нашата страна. Роботи, лектори на деца с увреждания и 3D камера, показваща движенията на човешкото тяло, впечатлиха деца от столични училища. Иновациите бяха представени от учени от Академията на науките като част от проект за киберфизични системи. Имат ли машините място в училището на бъдещето? Отговорите от Ива Милорадова. Робот, лектор за деца с увреждания, друг, който може да помага в ежедневието на трудноподвижни хора, 3D камера, която помага, показва движението на човешкото тяло и също така два по-малки робота, които могат да помагат на учителите в тяхната образователна дейност и преподаването на различни уроци. Това са само част от устройствата, които са разработени хардуерно или софтуерно от учени от Българска академия на науките, които те представиха днес, като трябва да кажем, че всички те, за да бъдат максимално ефективни, са тествани в реална среда. А подробностите разказваме в следващия репортаж. Макси и Бебо са ботове или роботи, които изнасят лекции на ученици, подпомагайки преподавателя. Те са разработени съвместно от БАН и чужди институти. Как софтуер да разпознава децата и да общува с тях са измислили именно нашите учени. Могат да изнесат една лекция или урок по астрономия или какъвто и да е друг предмет, като по този начин помогнат на учителя да се справи с по-досадната част или именно преподаването и по този начин той да има възможност да обърне повече внимание индивидуално на всяко едно от децата. Следващото ниво в иновациите е робот, който се движи докато изнася лекции на деца със специални нужди. Така той ги обучава, но и забавлява. За възрастните с двигателни проблеми и решение също има. Идеята е този робот да може да се движи в една динамично променяща се среда. Ето това вижда в момента робот. Другият робот пък разполага с манипулатор с висока степен на точност, който може да осъществи движение за определени някакви операции. Например, той може да извади от хладилника храна или напитки, да ги предостави на един човек, който се обслужва, който е с проблеми. Част от проекта са и програми с образователна цел, като цветна проекция на 3D камера, която показва на децата как тялото им се движи. Такива камери се използват в някои от 3D игрите, когато се създават герои. Примерно героя като тича, като се движи.
Иначе програмата за роботи в училище ще бъде доразвита с анализ на начина, по който хората възприемат машините в околната си среда. Целта е те да не се страхуват от тях и спокойно да работят заедно. За да сработи този процес, в роботите са добавени и елементи от изкуствен интелект. И камерата, която виждате зад нас и показва движението на човешкото тяло, и тези малки роботи, които са за образователната система, са проектирани така, че са базирани на елементи от изкуствения интелект, нещо върху което учените от Българска академия на науките възнамеряват да продължават да работят. Толкова по темата. Ива Милорадова за новите попълнения в училището на бъдещето. В бъдещите минути от програмата на канал 3 очаквайте спорт с Тони Илиева и шоубиз рубриката на Ивелина Кунчева. Хубава вечер!